Здравейте хора, аз съм Ninja 11 или Electronics Master of Time Girl и днеска ще ви покажа, т.е. днеска ще играем на Майнкрафт, но ще се направим един мултиплеер сервер, синглплеер и ще сложим Seed, Ninjago, стрелките на времето. Да видим какъв Seed ще ми излезне. Tweetовете за всеки случай ще ги пуснем нормално и пишем тук синглплеер и пускаме. Добре. Това е сървър, стрелките на времето. И да почваме. Тъпо дърво. Сега ще отида на... Чакайте малко да си такова настройките, че така вече не мога. Готово, оправих с тия големите. Така. Да вземем това тук, да много под него да няма лава, да напълним да няма лава. След това всичко ще го вземем. Само да... Така... Така... Сложа стили. Така... Така... Така сега... Като гледам стрелките на времето е доста странен сит, но нищо. Стига тази гора да ни я виждам през целия епизод. Да, определено няма да я виждам през целия епизод, защото ще съм в тази яка дупка. Ако чувате нещо, това е телевизора. Мръзна ми тук само вика чип судолет. В Фини време за приключения.
сега ще вземем това тук. И нямам какво да ви кажа. За това си мълча. Така насам. Ако той е такова го щупа, какво ще стане? Така. Оле, как ще да се хвърля. Така. Знаеш, че така ще стане. Но насам може да има нещо друго. Ехо. Нека що тук насам. Клипа 8 минути. Добре хора, ми се спадали за този епизод. Набрахме доста неща. Хайде, намерихме доста неща. Оцелявахме. Щяхме да паднем в лава и да умрем и после да се гътна от яд. И това беше в този епизод, хора. Надявам се това да ви е харесало. Ако така, оставете един лайк, сабскрайб и до следващия път. Чао!